Hadi be! Şahane, bam kazan şimdi be! А, тука има брощало, бе! Добре, добре! Добре съм! Добре, има тук наляво един вход, надолу продължава. Да, да! Не! Ами трябва да се пълзи още! Давай, давай! Мос се изправи седнал! Може! Тука... Е, тука може да съберем всички и да купаем! Обаче трябва да се купай! Вземете инструментите! Айде, Цецко, ти си! Лекичко е, лекичко! Лекичко, не се шашкай! Щом фотото мина, и ти ще минеш. Чай да снимам, бе! Снима другара фото. Добря, добря. Браве. Абе, тук може да съберем всички, бе. Да, бе. Чакай само да прибера фото. Просто скалата не се вижда вече. Това е Цетко. А, тук някакви мушички. Ама е голяма жега. Леко камерата. Е, Цето, де бе? Тук не мислим. Ма ти виж, че каската се замества, ко. Да, човек. То по това трябва да разбереш, че не може да ти влезе гръдния кош. Ма изро така. Ала, там галерия не е по. Ту сега едно такова малко. Може да се сваля да се слага от другата страна. Значи тук е като камъка в началото при нас. Ами да ти кане много. Бат, какво ще се разключава? Тук и се поцапа малко. После като слой камерата ще стане на тен на гъс. Чакай да разключава, да видим как се отцапа. Добро. Здравейте. Това е бачфото. Господ ни помага, защото ние сме добри момчета. И сега трябва да се покопа малко. Аз ако може я копам, да съм почнал. Абе, ти кажа... Една търка. Да ти кажа, не знам дали сега ще копаме. Фото. Първо е това трябва да се гътни, виж. А? Е това тук. То ръб. Е това тук. Това е много, бе. Снимаме и си лафим и обсъждаме какво трябва да правим. Ото. Добре, фото я спусти. Не. А? Пусти се. Да влезеш там? Да влезе да снимам. Чай, ти ще това прямо. Да. Еба, то се... Знаеш, какво трябва да вземем от един приятел?
Баща му бачко ти ето проверяват газовите котлети. Имат много като змийче. То се пуска и се управляваш джойстики на един екран, показва какво снима камерата на змийчето. Аре, бе. Маструва към 7-8 хилядарки, може би. Такова. Оптично вътре. Ми нещо такова. Ма, към ВК-то, те ли? Бе, нек башка там нещо по контрол. Некъв контрол беше. Тук Фори докъде стига? До края. Но то няма толкова пръст, а? Не. Ма копали ли са? Не. Или май са копали, не знам. Има ли е картиран? Не знам. Ба, това мога пръзва човек, тук се натрушва. Добре, понести само, аз да снимам, после ти ще се докопаеш. Добре. Аз! Снияме! Какво трябва да събира от страния? Опа, каската. Бутни ми отляво напред. Чак. Назад може да сме. Чак. Напред няма момент. Купрато е от пари. Сигурно. И някакво за нас. Така. Ето светло ли? Чак. Сега се пути нема. Еми, след слоя това деца вижда. Гордо около една педия и продължава около 3-4 метра. Чакал! Кво? Кво викат? Чакал много. Кво, заравиш ли, мое? Ей, гляди! Ей, фото, а не му зарявай, какво съм ти направил, бе? Ела, тя къде ще сте малко? Музикам се. И бати тен рекор. Я бе надолу. Ти кой си, къде си? Ти бе си от так? Я ама снимай. Да се измия. Той ще ме вложи. Това камера, как снима, още не знам. Да я спасибо. Ай, говорим до папки. Това е Киро Малумника, не знам дали се вижда. Всъщност не се вижда, прошла по префортишка. А сега на манджа. Thank you.
Зоро. Това не ми са тъ. Защото оставите ли я, да, ще стане точно като отсреща. Ами днеска за 4 часа не нямаше. Че е знаскарно. Забравих ли я тъй. Тя годна или не използваема? Годна. Знаскарно. Забравих ли я отвън. Бати ли го в мене? Това какво е? Ляко. Ай, дай, че му врел. Ей, няма ни къпи. А вие сте склани, така ли? Не. Ами? София. От София. Чак от София си? Ай, ще купи. Не съм взето отгоре на майонезите. Трябва да включим, сега да не спасим. Я пак повтори. Ей, вижда така. Чакай, не малтретирай сега човекът, който ще го интервюираме. Говорите с чакали. Имаше вълки, чакали, ма гледаше така. Беше изостри очите и зъбите. И ма гледаше. И махаше радостно опашка. И аз Киро, един нож и го убих. Знаеш ли как изглеждаш на екрана? Направих мое така и го отрепа. Като беден наркоман. Е, и го беше надървил. Киро, като някой наркоман си така. И ми проговори човешки глас, или сте езян, или сте еба. И той го предпочете. Да, да. Я не се езан. Яко нападат манжите. Не спирай по-тъкни. Не съм гладен, аз сега като се прибера ще ям като свиня. Няма зниме. Чакайте, да не забравяме, човека говорил с вълците. Човека вълк. Ба, ние ме човека преживява лавина, човека вълк. Вижте го. Голям кръставец, нали? Харесва е много. О, вихаре е. Е, така, я само искам да пре. Па! И той падна, ще се чупи крака. Киро, плаши бе. Киро, май само прикая, бе. Не прикавам, бе. Киро, не знаеш кучко, което лане. Е, Киро, има един лав. Голям грезен, а ти голяма дума не казвай. А, Тецо. Става ли то лавка за него? Става. Ма на него няма прилича лафа да мълчи, защото изглежда по-умен. Комшийке е сгоря. Изгориш ли малко? Изгоря. Тецо, да разрешавам ти за тук да изгори. Не веди са. Няма! Това ж викаш чакала. Разрешавам ти да го обещастиш тук. Да, си ме. Не искам, защото вика чакава, ма би. Чакава! Кво е чакал? Кво е чакал? А? Кво е чакал? Его е там. Ма кво е чакал? Ба, я му ви случи. Ма кво е чакал, бе? А? Кво е чакал? Чакал, па си заминал. А, добре. Тъля? Е, кога, къде му снима? Това да ходим природа, фотограф. Много интелигентен, нали? Чакалнията е зала, по-ръж чакали. Уникна навсякъде. Отвори. Чакалнията е зала, по-ръж чакали. И Киро между тях си лафат. И пият пепси. Обичам Гая, де? Гая, бе, гаса празни. Най-обичам Боба, Лева и Даглайба. Не, Киро, най-обичам. Гая, де, гава, бути, гаса празни. В момента в кухнята на Манджорно. Има новия лав. Киро най-обича Гая Де, гадло е бът и газа празнат. Е върху него. Мая човека тук да ви снимате. О, аз се разбързах. Ари, Киро! Френ, умаза ножката до края на дръжката! Бати ли го, Френа? Аз ще измие пласт. Ти какво правиш? Ям. Ядеш? Тука гледай, тук. Тук гледай, не гледай мене. Те ме прати да забори темите ми мулите. Касетката свършва. Аз ям! Възможно ли цял ден не е било? Чакава ли да е било извънземно?